Здравейте, казвам се Игнат Танасов, Българен фитнес чемпионшип, тренировка 26.1. Скалиран. Скалиран. Така, снимаме щангата. 40 кг щанга. 20 кг. Ето тук десетка. Тук сме служили за след това. Ето 10 кг. Когато си готов, казвай. Айде, 10 секунди. Четири, 3, 2, 1, айде. 1, 2, 3. Айде, бърпита. 1, 2, 3. Стига! Фащай щангата! Фащай щангата! По-бързо! Айде, лягай! Да. 2. 3. 4. 5. 'Последно това, стига толкова. Айде. 9 тръстера. Айде! Да. Завърти се насам. Айде, почвай. 2 минути минаха. По-мощно засилвай с краката. Айде, 12 имаш. Лягай. Едно. Две. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Айде, последно. По-стига толкова. Фащаш 12 с тръстера. Айде, хващай тръстера. 3 минути и 30 секунди. 3:30 и 40 вече. 9, 10, 9, 6, 5. Айде. 3, 2, 1, време. 3 тръстера. Добре. 3. Стига. 3 пъти. 1.
Опитай се сега да направиш 6. Направи сега 6. Без да спираш. Имаш 3 направени, трябва ти още 9. Не говори. Остават ти 9 тръстера. Айде. Айде. 4,40. Остават ти 5 тръстера. Айде наведнъж. Айде последно. Айде лягай. Айде лягай, няма време. 1. 2. 3. 4. Давай, 5. 6. 7. 8. Почваме. 9. 10. Айде, 1. Айде, това беше, сега си на щангата. 15. Давай, 40 секунди, брат, нямаш време. Чуваш ли? Чуваш ли, Игнате, нямаш време, брат. Сега хващаш щангата и няма да пускаш, чуваш ли? 3 секунди, хващаш и няма да пускаш. Айде, брат, хващай я. Айде, айде, бе! Давай, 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 по-бързо, по-бързо! Няма да пускаш 10 секунди. Аре, бе! Аре, бе! 4, 3, 2, 1. Не бати мухлюто. Имаш бая. Почини. Имаш до 15 минути. Имаш до 15 минути да направиш успешен опит. Сега са 7:40. Ама почини, възстанови се. А? Пини. Малки глътки. Малки глътки. Аз се хванах докато пустил. Заградете нещо да... Евак! Пет килограма.
9 минути. Аре, снимаме? Не, аз мога само да ти правя темпо. Лигата пак пада кила в штангата. Не мога да ти кажа, брат. Тук си добре. 9:35. Добре. Да, снимам. Килата съм ги снимал, да. Ето, тия са 5 килограма. $9.56. Ай сега хубаво клякаш под паралела. Добре. Сложи 35. Вземи от тия. Ама ги закачаш. Докъде стигна? Докъде стигна? Единайсет и 2. Това са 33. А? 33 прави. Колко репа прави? Не знам, на 12. 15-те пушна. 15-те тръстера пушна. 33 кила? 33, да. Ай, Игнате! Алей! Браво! Главата горе! Браво! Славей! Славей 40 кила! Я сложи 40 кила, Славей Муклю. 40 кила имаш време! Сложи 40 кила, бе. Брат, те така, сложи ги. 3 минути. Може да стигнеш до около 60-70 кила по принцип. Брат, тия ще ги направиш 100%! 100%! Тия ги правиш 100%! Малка глътка. Така. $12.50. 12.50. Почини още малко. Имаш време! Ти да ги правиш 100%! И се опитай, като я вдигнеш штангата, задръж я. Задръж я преди да я пускаш надолу. Да. Да. Имаш. Ай, хващай я. Имаш бе, имаш бе. Брат, Слушай. дай му да напи. Давай. Ами стоите 40 кила. Овца. Слушай, айде. Хващай ги. Аре, Ига. Малко, Ай, мощно. Клякай. Браво! Погледа нагоре.
Давай, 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 давай. Браво! Спираме. Да. Аз се спанах, бате, да го снимам. Не ми се спадаше. Бате, това ми е PR ми от седи за първи път направих стрим.